парче, но не обикновено. То работил за белобрадия човек. Летяло от град на град, от село на село, от двор на двор, от къща на къща. Надничал през прозорците и гледал кое дете и слушал. Научавал какво обичал и казвал на дядо Коледа. И така, белобрадия старец научавал кое дете е било послушно и приготвил подаръците. Мими знае да пее Лиска кукла. Вени може да чете Лиска колело. Така му се искало да се случи чудо и всички да станат добри и мили. От сърце си го пожелало. А Коледа е идеалното време желанията да станат реалност, защото на Коледа стават чудеса. Нито синове и дъщери, нито внучета. В дългите зимни вечери седял самичък пред камината, идялкал дърво играчки, еленчета, пончета, малки шейнички и плътноходски. Бунтял огънят, весело пращили шишарките, а старецът си мислил за децата и много му се искало да ги зарадва с нещо.